Добър ден! Вие сте с новините в 12. Аз съм Иванина Крачанова. Докато депутати и министри се чудеха дали да се вдигнат заплатите или да ги замразят на моментното им високо равнище, нашият колега Николай Караколев многократно заяви, че политиците ни не трябва да взимат никакви заплати по време на извънредното положение. Причината има хора от тези, които са ги избрали на тези постове, в момента са в неплатен отпуск и нямат никакви доходи. Трябва ли депутатите да вземат заплати по време на извънредно положение, понеже не работят или най-много да се съберат един-два пъти да работят? Трябва ли в момента да вземате въобще заплата, защото много хора са в неплатена отпуска и вие почти не работите? Трябва ли въобще да вземате заплати? Предстои да обсъдим и да, предъл... предъл... да гласуваме. Е, вие как мислите? Не се отказвате от заплатите, така ли? Добре. Знаете, уважаеми зрители, че в момента много хора са без работа. А те са в неплатена отпуска заради извареното положение, защото техните фирми, техните работодатели в момента нямат доходи, не могат да работят и са принудени да изкарват хората или в неплатена отпуска, или пък въобще ги съкрещават. Така че тези хора не вземат никакви заплати. Но нашите мили велики депутати, сладки и красиви, в момента а, вземат със своите големи заплати, които варират от между 7 и 12-13 хиляди лева. Uh, Най-обикновеният депутат, който е работил една-две години, взема 7-8 хиляди лева, а тези, които са с по-голям стаж, които са председатели на комисии, заместник-председател на Народното събрание, председател на Народното събрание, uh, цвета Каранчева, знаете, взема близо 13 хиляди лева. И... Знаете, също така има много предобивки, служебни кабинети в двете сгради на Народното събрание, има служебни автомобили, охрани от НСО, а, също така и служебни жилища. Така че тези предобивки на депутати са много. Иземат по такива огромни суми като заплати. Вместо тези хора, по време на извареното положение да кажат ето сега няма да вземаме заплати един-два месеца, а те сега се чуят дали да си замързат заплатите, дали да вземат 7-8 000 лева, или пък да вземат към 9 000 лева. Защото от 1 май, знаете, че депутатите шаха да им се вдигнат заплатите. И така че те сега се чуят дали да се вдигнат заплатите с а, някаква сума или да замързят на тези, които са в момента. Ама тези, които са в момента техните заплати са огромни така или иначе. За един обикновен български гражданин. Хората не вземат в момента пари. Пенсионерите вземат 250-300 лева пенсия. А минималната ни заплата е 610 лева. Повечето хора вземат 600, 700, 800, 900 лева заплата. А нашите депутати вземат по 10, вземат по 8-9 хиляди лева заплати. И те нашите красавци се чудят в момента дали да се вдигнат заплатите или да не ги вдигат. Не, не трябва да вземате въобще заплати по време на изварено положение. Работите за 2 месеца 4-5 пъти се събирате и то за колко, за няколко часа, а хората, които не работят в момента, или дори тези, които работят, вземат прямо по половин заплата и вземат 500 лева или 400 лева като половин заплата, и не ви ли е срам въобще да вземате заплати по време на извъредното положение? Защото вие го искахте това изварено положение, вие го гласувахте. Така че като гласуваш нещо, трябва да поемеш своята отговорност. Така мисля аз. И тази отговорност би трябвало в момента един-два месеца да не вземате никакви заплати, за да бъдете съпричастни към вашите началници. Вашите началници, знаете ли кои са? Това е народа. Те са ви вкарали в Народно събрание. И би трябвало, когато те сега не вземат заплата и са в неплатена отпуска, и вие по същия начин сега да не вземате никакви заплати. Това е положението. Нека да видим едно видео на Цвета Карянчев, председателят на Народно събрание, която взема близо 13 000 лева заплата. Замразяването на заплатата в момента би а, била недобър ход. Замразяването на заплатата на практика а, какво ще донесе? Замразяване на една по-висока заплата, защото следващото три месече, което предстои, а, заплатите а, ще бъдат по-низки, защото а, очаква се спад. Но не може популизъм по, по време на криза. Нека да се смири. Популизъм е за Цвета кареанче от това да си замрази заплата на 12 500 лева. Тя иска да взема повече, да взема 13500, 14500 и така нататък. През 3-4 месеца, през половина година да и се вдига заплата на Цвета Карянчева. Тя това иска. Ако не се вдигне, популизъм. Знаете това, уважаеми зрители. В момента с 12500, не че тя не, тя не е съгласна да остане на толкова. А не да не взима никакви пари. Тя е недоволна от това, че взема 12500 лева. Това е заплата, която някои хора не могат за цяла година да вземат. А тя за един месец не е доволна на тези пари, иска да се вдигнат. Телевизия Алфа сигнализира органите на реда, че едно дете си е позволило лукса да играе навън. От приложеното видео се вижда, че е малкият пакостник заобикаля забраните. Хитро се измъква от ограниченията да не се играе в парка и се играе в локвата на пътя. Припомняме, че една от великите мерки на кризисния щаб е да забрани посещението на детски площадки и паркове. Нелепо е, е, че изключение правят разхождащите се кучета, които можеха да се разхождат в парковете, докато за децата е абсолютно забранено. В тази абсурдна ситуация за децата не остава нищо друго, освен да стоят като затворници в къщи или да излизат на разрешените за това места. Улиците са от малкото разрешени места на децата за игра. И така децата си играят в локвите сред преминаващите коли. Телевизия Алфа задава моралните въпроси към кризисния щаб. Кучетата. По-важна ли са от децата и кой ще носи отговорност, ако кола блъсне детето, докато си играе в локва на пътя? Телевизия Алфа пита и полицията. Ще реагира ли тя на този сигнал? Ще арестува ли малкият намирник? Ще му сложи ли белезници и ще го глобили ли с 300 лева? Големите търговски вериги у нас излязоха с остра позиция срещу проекта за правителствено постановление, изискващ от тях да продават български храни на минимум половината си площ. Сдружението за модерна търговия окачестви искането като погазващо основните принципи на пазарната економика. Замеделското министерство е предоставило на веригите за становище проект за постановление на кабинета. Планираните мерки бяха в търговските вериги да се обособят специални штандове, регали или хладилни витрини, в които се предлагат само български храни. В това число влизат мляко и млечни продукти, месо, брашно, яйца, масла, картофи, зеленчуци, плодове и консервирани храни. Те трябва да са произведени на територията на Република България. От производителите не могат да бъдат изисквани никакви плащания във връзка с предлагането за продажба на тяхната продукция, както и продукцията им не може да бъде продавана на промоционални цени, освен с изричното им писмено съгласие. Предлаганите групи храни се закупуват директно от производителите с място на осъществяване на дейността на територията на областта, където се намира съответният търговски обект или до 200 км от областния център, и които са регистрирани по закона за подпомагане на земеделските производители и притежават обекти, регистрирани по закона за храните. Заплащането на закупените групи храни се извършва в 14-дневен срок от предаването им от производителят на търговеца. Гласи проектът за постановление на кабинета. Според Сдружението за модерна търговия обаче, предложените промени биха довели до изключително вредни последици за всички участници на пазара на хранителни стоки. Според тях най-тежко ще пострадат производителите на разстояние над 200 км от София, където е концентрирана значителна част от потреблението на храни в България. Те допълват и, че е важно да си има предвид, че предложените промени противоречат и на законодателството на Европейския съюз в редица области, като нарушаване на свободата на движение на стоки, ограничаване на конкуренцията и нерегламентирана държавна помощ. Също така ще доведат и до наказателни процедури срещу България. Припомняме, че политическа партия Атака от години се противопоставя на монопола на големите чуждестранни вериги и на изгодните за българския производител условия, които те им налагат. Дали точно този проект е достатъчно добър или не, това е въпрос, който явно ще продължи да се обсъжда. Но в условията на диктат от Брюксел едва ли може адекватно да се защити българския производител. Президентът на Съединените американски щати, Доналд Тръмп, подписа указ, подкрепящ освояването на ресурсите на Луната и други небесни тела с търговска цел. Според указа, американците трябва да имат право да провеждат търговски изследвания, добив и използване на ресурси. От юридическа и физическа гледна точка космическото пространство е уникално пространство за човешката дейност и Съединените щати не го смятат за всеобщо достояние. Политиката на Съединените американски щати трябва да бъде да се стимулира добиват и използването на ресурси в космоса от страна на държавни и частни действащи лица, се казва още в документа, който отхвърля споразумението относно дейностите, извършени от държавите върху Луната и други небесни тела прието от Общото събрание на ООН през 1979 година. Така САЩ късат още един документ в нарушение на международното право и искат да обявят и космоса за своя зона. Последва реакция и от руската страна. Говорителят на Кремл Дмитрий Песков каза пред репортери, че всеки опит за приватизиране на космоса в една или друга форма би бил неприемлив. Руската космическа агенция обвини президентът на щатите Доналд Тръмп че полага основите на програма за завладяване на други планети, предаде Reuters. Според Роскосмос, указът вреди на международното сътрудничество в космоса. Съединените американски щати трябва да се стремят към договаряне на съвместни изявления и многостранни споразумения с други държави относно безопасните и устойчиви операции за публично и частно откриване, както и използването на космически ресурси, се казва в изявлението от Москва. В него се посочва, че космическото пространство юридически и физически е сфера на човешката дейност и че указът влиза в против Урече с възгледа, че космосът принадлежи на цялото човечество. Говорителят на Кремл, Дмитрий Песков, каза пред репортери, че всеки опит за приватизиране на космоса в една или друга форма би бил неприемлив. Телевизия Алфа пита: Предизборна штуртурия ли е този указ или в Съединените Американски щати действително си мислят, че космосът им принадлежи? Западните страни не се обединиха в борбата с пандемията. Това показва липсата на трансатлантическата общност. Думите са на бившия външен министр на Германия Зигмар Габриел. Държавите от Евросъюза са принудени самостоятелно да се борят с COVID-19. Никой не иска да помага на другия. Създалата се ситуация говори, че за общност не може да става и дума. Според Габриел, на пострадалите от коронавируса страни, в това число и европейските, им помагат Русия и Китай. Съединените американски щати в това време отново градят теории на конспирацията, говорейки за китайският вирус, с цел да провокират геополитическо недоволство. Германският политик отбелязва, че бъдещето на Евросъюза зависи и от това как общността ще се справи с коронавируса. Сега Европарламентът и Еврокомисията направи нищо за борба с пандемията. Към днешен ден ситуацията с Италия и Испания показа, че в случай на нужда Европа няма да помогне. Трябва да се забрави за единна Европа. Съществуването на Евросъюза сега е под въпрос. От телевизия Алфа питаме, смятате ли, че има някаква истинска солидарност в Европейския съюз за каквото и да е било? Владимир Путин подписа закон, според който всеки в Русия носи наказателна отговорност, ако унищожи или повреди воински паметници. Законът ще засяга и лица, извършили такова деяние и извън територията на страната. В съответствие с днесните промени в наказателния кодекс на Русия се допълват и с два члена за наказание за причинени вреди на посочените обекти, разположени както на територията на Русия, така и извън нейните предели. В случая към паметниците се отнасят всички мемориални съоръжения, увековечаващи памета на съветските войници или посветени на дните на воинската слава на Русия. Същевременно се внасят и промени в наказателно-процесуалният кодекс на Русия. Касащи определенето за подследственост и подсъдимост при наказателни дела за посочените престъпления. Това се съобщава на сайтът на Кремъл. Преди това, на трето четене, законът беше прият от депутатите в Държавната дума на Руската федерация. Председателят на думата, Вячеслав Володин, заяви, че повреждането или унищожаването на войски паметници и мемориали е вандализъм, за който няма оправдание. Економическите мерки във връзка с разпространението на новия вирус са засегнали 2,7 милиарда работници по целия свят. Това сочи доклад, публикуван от Международната организация на труда. През второто три на 2020 година поради различни ограничения ще бъдат загубени общо 6,7% от работното време, което се равнява на пълно отсъствие на работа при 195 милиона души. В същото време авторите на доклада все още не се ангажират да прогнозират ръста на безработицата за 2020 година, като подчертават, че загубите ще зависят много от развитието на пандемията и мерките за противодействие на нейното въздействие. Според публикуваните по-рано прогнози на МОД, до края на тази година се очаква увеличение на броя на безработните с 25 милиона души. Сега обаче организацията е на мнение, че безработицата поради пандемията рискува да нарасне по-значително. По отношение на настоящата ситуация на пазара на труда, МОД обръща внимание на катастрофалните щети, които ще бъдат нанесени на бизнеса в редица икономически сектори, особено на малкия бизнес. Международната организация на труда призувава за мащабни мерки от страна на държавите, за подкрепа на бизнеса, поддържането на заетостта и доходите, стимулирането на економическото развитие, създаването на работни места и намирането на решения чрез диалог между правителства, работници и предприемачи. Това беше всичко от мен. Останете с програмата на телевизия телевизияв.